е доволен от това, че направихме много пропуски в контролните срещи, които изиграхме, а доволен от старанието, от така мотивацията, която имаха футболистите да се представят добре с така и от водещите отбори. Идвате от топло време, тук не е много топло. Ми трябва да ви кажа, че днеска времето беше такова пътето. Тук валя сняг на парцали до преди малко. Там дъжд. На парцали? Господин Матушев, доволен ли сте от, може би, новите футболисти? Напуснаха също доста. Започна ли да ви се избистрят титулярна състав за първата? По принцип, така съставаме ясен. Що се отнася до новите, има какво да се желая от тях. Най-вече от хората, които очакваме да завършат атаката на нашия отбор. Може би ще им трябва и време. Ние ще им дадем нужното време, дано така те да успеят да се възползват и да помогнат много на тях. Резултатите по принцип една подготовка не се гледат много, но все пак доста противоречиви победи, добри игри, имаше и загуби, много равенства. Аз единствено от тези контролни срещи мога да се сравнявам от първото по време с Лех Позна и така огромните пропуски, които направихме срещу бразилци. От другите срещи съм изключително доволен. Така отбора показа добра мотивация, добра игра и най-вече това, което искахме, е контрол върху топката, върху играта и така създаването на голови ситуация е един плюс за нас. През пролета по-силен Локомотив Пловдив не можем да очакваме и съответно вторият въпрос с целите, които Бонов заяви естествено на купата. И целите си остават. Действително и ние искаме Локомотив да изглежда по по-добър начин през пролета. Затова работим и ще направим всичко възможно. Действително Локомотив изглежда по-добре. Целите си остават. Ние сме ги обявили още в началото на сезона, така че си ги преследваме.